А Исус, като дойде в околностите на Кесария Филипова, попита учениците си: според както казват хората, кой е човешкият син? А те отвърнаха: едни казват, че е Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Еремия или един от пророците. Попита ги: а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори: ти си Христос, син на живия Бог. Исус му каза: блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, но моят Отец, който е на небесата. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър и на тази скала ще съградя моята църква, и портите на ада няма да я надвият. Ще ти дам ключовете на небесното царство, и каквото вържеш на земята, ще бъде вързано на небесата, а каквото развържеш на земята, ще бъде развързано на небесата. Тогава заръча на учениците на никого да не казват, че той е Христос. От тогава Исус започна да известява на учениците си, че трябва да отиде в Йерусалим, много да пострада от старейшините, главните свещеници и книжниците, да бъде убит и на третия ден да бъде възкресен. Тогава Петър го дръпна на страна и започна да го мъмри, като казваше: Бог да ти се смили, Господи! Това никак няма да стане с теб! А той се обърна и каза на Петър: махни се от мене, Сатана! Ти си ми съблазън, защото не мислиш за Божиите неща, а за човешките. Тогава Исус каза на учениците си: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и нека ме последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го погуби, а който погуби живота си заради мене, ще го намери. Понеже каква полза ще има човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна на живота си? Защото човешкият син ще дойде в славата на своя отец със своите ангели и тогава ще въздаде на всеки според делата му. Истина ви казвам, има някои от стоящите тук, които никак няма да вкусят смърт, докато не видят човешкия син, идващ в царството си.